Днес ще играем криеница и, както знаете, Радо ще ме търси и аз няма ще я търся. Нека тя да почне да жуми, аз отивам да се крия. Ще имаме 3 минути, за да се скрием и после примерно 5 минути да намерим другия. Таймера започна. И така, ще изиграем 2 рунда. В първия Злати се крие, във втория аз. И да, ако пишете за кой отбор сте вие, за кой мислите, че ще спечели. И реално това е всичко, което имам да ви казвам. По 3 минути на всеки да се скрие, 5 минути за да го намериш и такива меки глупости. Може би това ще е една от криениците за тази седмица, няма да издавам, може да има повече, може да има още една, може да има още 2, не знам. Никой не знае. 3 минути, кога ще минат, аз не знам. Ако искате, предпочитете място, където може да се изкрие Злати. Защото аз нямам никаква идея. Може би знам къде може да бъде, в коя стая, но не знам на кое място. И така че да. Малко ще подскажа, че това няма да е единствената криеница тази седмица. Може би казах по-рано, вече не знам какво говоря. И така. Още е минута и 40 секунди и започва търсенето. Според мен той ще се справи по-добре, защото той играе повече криеница от мен. Аз не толкова. Все пак удъртях как минаха годините. Остана по-малко от минута и половина и започва нашето търсене. Дано да не се изкрива на толкова трудно място, защото за тия 5 минути ще минат като, не знам като кой. Няма да има никакво време. Реално аз съм още с униформа, защото се пребрах от училище преди половин час, предполагам. Не, чакай, по-малко от половин час, към преди час и половина. Вече имаме по-малко от 1 минута и започва нашето търсене на Злати. Ето. Вече има 40 секунди. После трябва да настроя таймера за 5 минути, в които аз трябва да го намеря. Ние трябва да измислим и някакво наказание, обаче. Ще го измислим в края на клипа, ще ви кажа. Остават последни по-малко от 10 секунди. И вече започва нашата криеница. Така да кажем. Едно, край. Насочваме за 5 минути и започваме нашата криеница. Влизаме първо в тази стая. Нека да потърсим. Ето тук първо. Цялата стая. Коментирайте място, защото ми ще някъде тук се е скрил. Това е цялата стая. Реално. Нека първо да минем през най-скътаните зад пердето. Няма никой. То е прозрачно пердето, няма как да е тук. Но не е за Барбарона, защото може да го е помести. Няма нещо разместено. Всичко си е наред. Да не е под леглото. Не. Не е тук. Не знам, нека да проверим на другите стаи. Може и там да бъдат, къде да знам. В кухнята няма къде освен тук. Но той не се е скрил тук със сигурност, както виждам. Остават 3 минути и 40 секунди. И аз още не съм го намерила. Мен детската ми викаха кралицата на морския шах, не на криеницата, обърках се. В банята не със сигурност, защото видяхме тук в коридора. Не, че се връщаме в тази стая, защото тук е най-голяма. И нека да проверим. 3 минути и половина. Може да се завря в някой шкаф, откъде да го знам. В този шкаф нищо.
Той ще казва сигурност нищо. Да припомним, в този няма как да е. Защото всичко си беше точно там. Чакай, последен оглед тук. Ще проверя в дупката с плюшките. Откъде знам, и там му се заврял. Ето я нея. Там. Може би там под всичките тези плюшки. Една по една изваждаме с оставащо време 2 минути и 40 секунди. Не! И Злати е точно тук. В тази дупка се е заврял. Имаме 2 минути и половина. Сега сме 1-0 за мен. Да видим кое сега. И сега започва криенето за Злати. Ето, Злати, тук съм ти настроила таймера. Добре. Чакай, направо ще го пусна. Ето ти телефона. Айде, Гепи. Пускам. Айде, чао. Хора, ако мислите, че ще мога да изравня резултата, коментирайте дали ще мога. Все пак оставете един лайк и се абонирайте за канала. Ако мислите също, че раз ще се скрием добре, направете тези неща пак. Все пак това е третото ни видео, ама може и да тръгнем така от нулата и да се повдигнем. И така. Сега да видим тя как ще се скрие. Добре. И просто мама звънеше. Ама ние сега играем и снимаме, не може. Понеже аз бях скрил там и видяхте ли как тя мина. Аз и мятах да се скрия в шкафа там долу, където е, и зад Барбарона. И накрая я реших там, защото така, и защото мислех, че там най-няма ще провери последно и вече като чух, че ще провери в дупката с играчките, вече се паникьосах. И остава и 1 минута и 20 секунди късмет. Да видим дали ще направя 1-1 или автоматична загуба. И така. Да, тук мама ни звъня, ама то, нали сега снимаме. Няма да вдигна. Радост, остава ти 1 минута, където и да си. Какво? Добре, хора, взимаме ви и айде да ходим, да спрем таймера, хоп, и да видим. Мисля, че се чу от някъде тук, ама ще проверяме навсякъде. Чакай да видим. Чакай, това Радост ли е? Еми, не съм баба ти, значи съм Радост. Какъв късмет извадихме! Ти дори пусна ли таймера за 5 минути? Не. Браво. Еми, наши сме 1-1, равенство. И сега ще има ли финален рунд? Няма да има, защото си сеснах гърба, докато те чаках. Добре. Хубаво. Хора, това беше видеото от нас. Надявам се да ви е харесало. Оставете един лайк и се абонирайте. И коментирайте За кой отбор бяхте? Да. И